празничния 6 септември на стадион Георги Бенковски един срещу друг се изправиха отборите на Бдин Видин и Янтра Полски Тръмбеш в среща от третия кръг на Северозападна трета лига. Двубоят бе изключително интригуващ и динамичен, изпълнен с обрати и много голови ситуации. Още след първия съдийски сигнал домакинския натиск даде резултат. В 6-та минута бразилецът Клейтън Тиесън получи топката в центъра на терена, напредна и с хубав фалцов удар отбеляза за 1-0. След гола гостите взеха инициативата, но така и не стигнаха до изравняване на резултата. В 21-та минута Николай Цветков Демона излезе на голова позиция и бе безпогрешен за 2-0. 10 минути по-късно Жоао Стоко можеше да направи резултата класически, но стражът на гостите успешно го блокира. В 32-та минута Радослав Захариев отправи два последователни изстрела, които бяха спасени от отбраната на Янтра. 5 минути по-късно главният съдия Росен Гановски отсъди непряк свободен удар в наказателното поле на Бдин заради нарушение на правилата от страна на вратаря при вкарване на топката в игра и след серия от рикошети Християн Ганев успя да върне едно попадение за 2-1. При този резултат завърши първото полувреме. Втората част започна с хубав изстрел на играещия помощник треньор Николай Цветков, който бе избит от вратаря на гостите. В 61-та минута отборът от Полски Тръмбеш стигна до равенство след самостоятелен пробив на Любомир Генчев. В 75-та минута резервата Захари Николов засече центриране, изстрелът му рикошира в тялото на Стоко и се озова в мрежата за 3-2. Радослав Захариев затвърди преднината на домакините в 86-та минута, след като бе изведен на чиста позиция и хладнокръвно преодоля вратаря за 4-2. Крайният резултат оформи Георги Стоянов в първата минута на добавеното време с диагонален удар отблизо. След края на матча феновете изпратиха футболистите на Бдин с заслужени аплодисменти. Определено интересен матч беше за гледане. Имаше напрежение през цялото време, но случи се това, което трябваше. Ние си взехме трите точки, по-добри отбор бяхме. Два налепи гола допуснахме от наши индивидуални грешки, така че резултатът е справедлив. По-добре да сме малко, но качествени, отколкото да имаме дълга резервна скамейка и да се чудим кой да играе, категоричен без старши треньорът на Бдин. Имаме доста контузени футболисти, но това е положението. Опитните като че ли дадоха тон на играта днес? Да. Определено опитните, както по-рано казвах, Николай Цветков и Калян Цветков, наистина правят разликата в нашия отбор, помагат на младите. Също така двамата бързици, виждате, играят трети добър матч. Днес и може да кажем, че и смените ни се получиха. Видяхте и двамата, които влязаха от резервната скамейка, отбелязаха гола, така че според мен по-добре сме малко, но качествени, отколкото да имаме дълга скамейка и ще чуем кой да играе. Даваме шанс на нашия трети вратар Мартин Евтимов, който е юноша на клуба, роден е 2009 година. За отбор като нашия, който няма амбиции, просто играе мач за мач. Е окей да налагаме млади момчета, които във времето да могат да се залага на тях. По време на двубоя с Янтра Полски Тръмбеш имаше доста спорни съдийски отсъждания. Аз не коментирам съдийските решения. Има си хора, които анализират тези неща. Важни са трите точки за мен. След изиграния трети кръг, Бдин Видин е едноличен лидер в класирането на Северозападната трета лига с пълен актив от 9 точки и голова разлика 15-3. Опитваме се да играем добър футбол, тренираме някои неща, които виждате, получават се на матчовете. Играем матч за матч, това е. В следващия кръг видинчани отново са домакини. На стадион Георги Бенковски ще гостува Академик Свищов. Един също сериозен съперник, който има амбиции тази година да атакува професионалния футбол. Излизаме, играем си нашата игра и това е. За да подкрепите отбора на Бдин в този важен домакински двубой, заповядайте в събота, 13 септември от 17 часа на стадион Георги Бенковски в Видин.